Здравейте хора, днес с Трикито БГ играем Тривиадор България. Нека да започваме. Играем къса игра на тема спорт. И аз съм на най-хубавото място. Личи си. Аз чух 7 двойки. Аз прочетах 7 двойки, пък то ми било смесени двойки. Първо писах 14, пък после го умножих по 2. Полчаса се събуди. Обърках се. А, не, правилно. Близ. Долу горе. Аз съм все пак на най-хубавото място. Не знам как ще ме произведемете. Ой, дня палах. Но не е правилно. Тогава отгоре си им отне титлата. Ти отговори първи. Ама не е правилно. О, аз се не работя ли? С моите 28 ти сиски. И аз го минах. О, бота. Много изостава. Бота работа. Само от мен се учите за спорт. С колко човека се играе този спорт? Минува. Добре, честно, аз играех на късмет. Написах просто 11, защото ми прочетах въпроса. Сам прочетах колко човека се играе. Трева. И си мислех, че се говори за футбол и написах 11. Царицата в шаха. 5. Да, ти се чу от мене. Мислех за 9. Да, бе. Ой, иди, аз съм на последно място. Всеки ти сега първо. Много зле, много зле. Всеки ще повземат с територия. Да знаеш. Ако се атакува, ти се атакувам, после ти атакуваш, аз атакувам. Който първо ти е едно неизвестно това. Аз парух и умортак. Кобрати, аз парух. Защита. Атакува има. Давам се. Може да ме атакуваш. Навсякъде може да ме атакуваш. О, ще оставя телефон дальше. Виден! Сериозно ли? Въобще не прочетах въпроса. Ами чети ги, ти само се легаеш. Но като не мисля, че те през лятото се чета, бе. Като съм в Германия. Шпага! Аз си мислех, че е шпагат, а той е шпага.
Шпагата си. Много обичаш да правиш шпагати заради това тъй, нали? Нали? Ето и не го знаеш. Аз го знам. Ние Арсенал. Тенис на корт. Да. Мама е тренирала, ми е обяснявала. Харесвам въпроса. О, Деве. изгъмнихте. Ти си 20 лева по-малко от мен и си по-надолу. Пак до Франс. Париж. Не, повече. Мрежата ми тенис маса. Оф, аз си мислех, че... Добре, идеално. Тенис маста е някъде. Помислих за тенис на... Ето се тенис маста. Не, аз помислих за тенис на корт. И маста има някакъв тенис на корта. Не прочетах думата. Да съм малчен. Да. Не знаеш, нали? Подсказах първата буква. Ф. Две. 2 и 4. 12 по 2. Е, класико. Какво не го знае? Освен тебе. Нервен. Мария Гигова. Мали, каква е била тос? Акопата. Аз съм бил акробат. Сега ще превземеш. Ще го превземеш. Бай Росен. Превзе го. Знам. На първо място. Не знам. На 100 точки разлика сме. 100 точки. Взех ли? Нищо не. Може да ме атакуваш. Столицата? Аз ти атакувам веднагически столицата. Ти? Той пък беше Левски. 1914. Да, сега ме атакуваш. Столицата. Нали? Ти ли ми е след това, ако оцелееш? Играх на тото. Пустините лисици са подобни на дяволите. Никой. Всичко е пулев и аз не знам кое да изберам. Кесонна. Болест. Нали си ки караш на студено време, бе? То с нещо болен. Дете е въвел въпроса ли? Това изтяга, че атакуваме ти. Атакуваш ли? Успя. Например, къде си футбол, борите. Виж. Да. Нещо второ място, това е добре.
И хора, това ще е от клипа. Чао!